И здравейте на всички, аз съм Тошко Ливърпул и след края на всяка дивизия ние ще изберем най-красивия гол в нея. Сега имаме 6 предложения, за които вие ще гласувате в коментарите. Това е първото ни предложение. То разбира се от първия матч и първия ни гол, а именно удара с външен фалс на Дани Старич долу в ъгъла, който вдъхнови нашия отбор за обрата в първи епизод. Следва второто ни ново предложение, което е изравнителния гол в този матч. Отново на същия човек, Дани Старич. Виждате бомбения му удар горе в ъгъла, който нямаше как вратарят да спаси. Ето може да видите на този гол и повторението. Старич бе оставен и нямаше как просто да сбърка. Следва трето ново предложение, което отново е гол на Дани Старич. Този път обаче от втори епизод. А това е именно изравнителния гол за 1-1. Виждате страхотното освобождание в фейкшот, с фейкшот и насочения удар в ъгъла. Следва четвърто ново подвижение, този път голмайсторния Дани Старич, а неговия партньор в нападението един Джеко. Виждате Шурлина влиза тук с фейкшот, извежда един Джеко, който бележи един лесен гол, но този гол е тук само заради хубавата атака и правила на Шурля. Следва пето ни предложение, което е бомбения удар на Дани Старич от същия матч. Това бе след едно центриране от корнер, Старич засече хубаво топката. Следва последното ни предложение, което е от последния матч, а именно тук Старич се освободи и стреля брилянтно. Гласувайте в коментарите кой гол най-много ви харесва, за да може да изберем гол на тази втора дивизия.